Добър вечер. Сина ми ме предупреди да внимавам да не щупа стола, така че ще бъда осторожен. Сега ще ви разкажа една история. Знам, че на повечето от вас тип се стори тъжна, за което се извинявам. Да, тя е тъжна. Знам, че всеки един от нас познава по един такъв гошо, като този, за който аз ще ви разкажа. Поне по един. Написах този текст през 2010 година. Тогава се чувствах на Гошо и го смятах за невинен. Сега през 2013, се чувствам, когато се чувствам виновен, защото съм отишъл по малка нужда, защото знам, че когато оринираме, причиняваме дискомфорт на тези, които ни подслушват, не съм сигурен, виновен или невинен е Гошо. Дали имаме доказателства за неговата вина? Или презумцията му за невинност до доказване на противното не е това, което ни разгони фамилията през последните 20 кусор години. Но да не гуня повече от безценното ви време, започвам с историята на Гошо, а вие слушайте и приценете виновен или невинен е той за Гошо. Гошо е роден някъде през 60-те години на 20 век. семейството на будни родители. Баща му е член на ОФЕ, майка му безпартийна, граждански активна. Двамата родители са в, главата, в графата благонадеждни. Те не слушат радио Свободна Европа, не четат тайно Радой Ралин и само чат пат си позволяват вицове за Байтошо. Малкият Гошо е добър ученик, завършва с успех 5.95 средното си образование и е прият от раз в математическия факултет. Отива в казармата, а когато излиза, влиза в университета. И докато учи в България, комунизмът пада. И да идва райското време на демокрацията. Някъде по това време Гошо завършва с много добър резултат висшето учебно заведение и окрилен от набилищият сила капитализъм се впуска в частния бизнес. Бизнесът и Гошо. Майката и таткото на Гошо са заделили някой лев за черни дни, по-точно 1400 западно-германски марки, закътани под възглавници в буркани. Нашия герой решава да отвори лавка в квартал Люлин речено сторено. Регистрира фирма. Найма една бивша на будка за вестници и започва да работи. Продава цигари, менте алкохол, първите еротични вестници и списания. Там за първи път вижда Волен Сидеров, по-точно неговите голи снимки за легендарното списание Купем. Тенекията се радва на добър оборот. И така гошо да поеме глътка въздух, една вечер идват няколко здравеняка, хвърлят му един хубав кютек и го принуждават да им дава процент от печалбата си, за да го пазят. Гошо се прибира минус два зъба у дома и решава, че не иска повече да си причинява срещи с такива хора. Продава остатък от стоката си, за да се издължи на новите пазители и затваря кепенците. Гошо е мигрант. Разбрал, че нещата няма да се получат, Гошо си стяга багажа и заминава за чужбина. В Италия, при негови приятели. Това разбира се става трудно, защото по това време има визи чудеса. Нещата обаче някак се получават и една сутрин Гошо седи в автобуса на Централна гара. Пристига в Рим и негови приятели мудрят му едно рамо. Той започва да работи като берач на портокали. Трудно е, но успява да изкара по някой лев. Заделя и помага на родителите си, които са пенсионери. Един ден обаче го хващат, че работи нелегално, качат го на автобуса и Гошо се прибира обратно в България. С черен печат и без право да работи и да пътува повече от 5 години. Гошо и валутния борт. Годината е 98. България е в валутен борт. Нещата лека по лека са се нормализирали. Гошо започва да бачка като преподавател по математика в столично училище. Взима 200 лева за плата, има осигуровки, има платен отпуск. В училището се запознава с Гери, учителка по музика. Двамата се харесват и се женят. Един ден Гошо смъмля своя ученик заради лошото му поведение. Идва бащата на ученика, популярният квартален наркодилър Евстати Секирката, и причаква нашия герой в края на учебния ден. В резултат Гошо влиза в болницата с две спукани ребра, комоцио и ръка на дясната вежда. След излизане от болницата, Гошо решава, че няма смисъл да учител. И става таксиметров шофьор. Гошо и политикът. Иначе Гошо е политически активен. Първо е фен на СДС, после става почитател на Царя, на Бойко Морисов. В промеждутъците проявява временни симпатии към Жорж Ганчев, Волен Сидеров, Яна Янев. Волен обаче някак не може трайно да се намърда в сърцето му заради уния голи снимки от началото на 90-те. Нашия герой гледа телевизия, чете вестници. Понякога дори гледа парламентарен контрол. Жена му не одобрява тези му увлечения, но не го и мъмри. Тя е добра жена и му ражда едно много умно и добро момче. Гошо младши. Гошо и съдебната система. Един ден Гошо джуниор се връща от училище. Внезапно Мерцедес С класа преминава без да спре на червено. И бута малкият Гошо. Детето е настанено в болница с чупен крак и множество охлузвания. По-късно полицията залавя шофьора. 23 годишния кънчо зелето. Оказва се, че той е пиян и скока едновременно. Гошо оскотява завежда дело. На първото съседание обаче подсъдимия идва с три топ адвоката и с баща си. Мъстития депутат е в стати Токмаков. Гошо служа спознава един от биячите си от квартал Люлин в мъстития политик. В края на деня Гошо получава посвъняване по телефона. Казане му е следното. Или вземи едни 10 000 лева и забрави за процеса, или ще ти се случи случка. В този момент Гошо разбира цялата ситуация. Най-накрая той получава прозрение. Взима парите, оттегля обвинението и всичко приключва. Гошо днес. Днес Гошо гони 50-те. Работи като снабдител в един ресторант в своя квартал. В останалото време превежда документи на италиански, който е научил добре по време на престоя си там. Жена му е даскалка по музика. Гошо джуниер е изпратен в чужбина с парите от подкуп. Той работи в немска банка и припечелва добре. Помага на мама и тате. Гошо вече не е политически активен. Не гласува. Не чете вестници. Не гледа телевизия не излиза в събота и неделя. Няма приятели. На последното преброяване лъжи, че е със средно образование. От срам, че работи като снабдител. Пулка. Пулка няма. Днес страната ни е пълна с гошовци. Някои от нас ги наричат балъци. Гошовците са хората, върху които се крепи нашата демокрация. Ако гошовците гласуват, статуквото ще рухне. Ако гошовците излязат на улицата, ще им поведат представителите на фекалното блато, наречено българска политика. Само, че те няма да го направят. Те са прекалено смачкани. Те са картофеното пюре в родната ни трапеза. Но ако имах сила, бих потърсил Гошо. И бих му се извинил от името на всички останали. Майната му на конфликта между Северна и Южна Корея. Майната и на световната финансова криза. Големия проблем за нас е Гошо. Защото Гошо, това е България.